какво? Мони! Бързо излизай! Отивай! Кадино! Диалога е на първо място. А може и на трето. Това е една трагикомедия, една сатира за нашата съвременност. История покрай киното. История за всички, които докосва киното, не само за тези, които са работили в него и по една или друга причина са успели да се реализират или не са успели. Това са за всички хора, които киното е докоснало. Мисля, че на света няма човек, който да не е докоснат от някакъв филм, от някаква звезда, от някаква тенденция, от някакъв фестивал. Киното е изобщо част от живота на съвремието. И покрай забавните епизоди, мисля, че трябва да бъдат казани доста истини за нашето общество. Това е целта на този филм. Моят образ е един младеж, който решава да се върне от Америка в България. Там учи. И има такава страст в себе си. Страст за кино, страст за истинско изкуство. Иска да го покаже на колкото може повече хора. И в общи линии това му е цялата задача в живота. Сега колко се справя с нея и как ще разберат хората, като гледат филм. С нетърпение очаквах, защото нищо не знаехме за филма, не бяхме гледали дори епизоди, нищо. Сега го виждаме за пръв път, да. И аз съм доволен, много съм доволен. Бих искал хората, които го гледат, да почувстват, защото обективно режисьора и сценариста е успял да покаже положението, в което се намира нашата страна. И то с чувство за хумор, с умиление, през сълзи, но с оптимизъм и с надежда. Аз съм доволен и бих казал, вече хармонизиран. На добър час на филма. Играят великолепни артисти, играят неща, които са взети от живота и малко да... Обичам ги до един участващите, включително и той дед ми казват, Любо, че бил от Сливен, аз го знам и го обичам и съм играла с него. А пък този колко го обичам. А младичкият, с който съм играла, когато беше 15 годишен. А Любо Чаталов. А Катето Евро е великолепна, драматична актриса. Вече. Обаче не знам какво да правя с този мой пропилян живот. Без брак не пускам. Ама, какво е наистина това, бе?